В началото на днешното заседание аз изрично помолих председателя на Народното събрание да покани настойчиво ресорния вицепремиер да дойде. Тя пое ангажимент наистина да отправи такава настойчива покана. Сигурен съм, че е изпълнила това свое обещание. До настоящия момент вече ще гласуваме и втория закон. Вицепремиера го няма. Моля да обясните какво се случи, направихте ли връзка с вицепремиера, защо се крие, къде е, нещо по-важно ли има. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Попов.